Българската национална телевизия представя чехословашкия сериен филм Арабела. Петър, Хонзик и Марженка попадат на госпожица Мюлерова в замъка на Румбурак. Ксения, Вилибалт и фалшивата кралица скучаят в кралството на приказките, където дори готвачите са превърнати в автомобили. Решават да отидат на обяд в света на хората, но загубват там и последния от трите вълшебни пръстена. Мошеникът Фолсек го открадва и обещава да го даде на Арабела, ако тя излезе на среща с него. Тя е много щастлива. С пръстена не само ще се спаси от Румбурак, но ще може отново да види изчезналия Петър. Тя не подозира коя е домашната помощница в дома на Майерови, нито че Румбурак също така чака пръстена с нетърпение. Твърде много генерали. 11-ти епизод. Арабела, толкова съм щастлив. Аз също, Петре. Ще те видя отново. А този следобед ще си върна пръстена. Добре, че ми обясни какво е станало там. Татко не разбираше. Защо си причинил толкова беди на кралството му? Не бях виновен аз. Повярвай. Вярвам ти. Покажи тогава, че ми вярваш. Какво да направя? Целувка. Арабела. Целият го олигави. Не им се пречкай. Наистина ли си толкова глупав? Аз ли съм глупав? Не, аз целувам обектив. Не разбираш ли какво е страст? Като страст за ловуване ли? Нещо като сафари. Да, бе, да, сафари. Лекичко! Виждаш ли тази гълъбица? Тя е при нас в замъка вече втори ден. Значи ставаме 3 гълъбчета? И колко хубаво ни свирят децата цял ден. За това заслужават награда. Ела, гълъбче! Реших, че за вашето сърдие... Измамници? Измамници! Ще ви пратя в тъмница. Но, Мириам, настоятелно те моля, прости на децата. Извини ме, гълъбе мой. Мамо, виждам те в кълбото. Точно сега си бършеш сълзите с кърпичка. Не се тревожете за нас. Ние сме в страхотен замък, а наблизо има жирафи и Тързан е тук. И дори говорихме с един господин от киното. Казва се... как беше? Фантомас. Ние сме в замъка, откъдето Румбурак се е включвал в предаванията. Ето къде сте били. Какво правите тук? Имаме връзка с хората. Так му говорим с нашите. Какво? Нашите са пред телевизора и ни виждат. С вашите ли? Как така? Нима сега ни виждат хората? Аз съм по-домашному. Това е госпожица Мюлерова, но... Блекота, ела, Блекота, ела. И кажи, добър ден. Не е тук, гълъбче, е натам. Добър ден. Това е дяволът. Виждате ли му ръкцата? Блекота, изпачи се. Вярно, има рога. Оправи си панталоните. Децата ни там са в чудесна среда. Господин Блекота е мой съпруг. Казвам го заради моите приятелки, да знаят, че се омъжих. Вече се казвам Мириам Блекотова. Тук живеем в едно замъче.
Нищо особено, около 20 стаи. Не по-скоро са зали. Стилно обзавеждане, изискани тоалети. А пролета ще си вземем басейн и сауна. Нали, Блекота? Мириан, аз мисля, че... Остави мисленето на мен. Ама къде са всъщност децата? У нас, в света на приказките, ще има басейн и сауна. Нима съществува? Мамо, не ни ли вярваш? Виж! Веднага му върни главата. Добър ден. Откъде е хрумна това? Върнете ми главата. Благодаря. Тук има още много забавления. Например, господин Мекота. Жалко, че татко ти не е тук да ви види. И негово величество. Ако моят готвач ми поднесе това, ще му отсека главата. Да не бъдем толкова взискателни. Пълни от качалки, а? Само да се върна в замъка, ще наредят да заколят няколко стотин прасенца и агънца и ще поканя половината кралство. По-тихо говорете. Откъде ги измисляш тия небивалици? Не ви разбирам, човече. Казва, че си измисляте страхотни небивалици. Че сте шегаджия. Да. В това го бива. Иначе е левак. Сигурно и след година няма да се оправя с мотокара. Така е. Но умея да управлявам. Не им обръщайте внимание. Не сме в замъка, а във фабрика. Фабрика, в която готвят така, бих я вдигнал във въздуха. Как го каза, сякаш наистина може да го направи? Господин Виго, след почивката трябва да занесете в склада онези тежките греди. Момент. От тук няма да стане, ще минем оттам. Какво направихте? Искахме да обърнем. Госпожо Нойманова, обадете се да спират трети блок. Имаме авария. Кой ви прати тук? Казах да отидете в склада. Изчезвайте. Да се махаме. Бързо! А ние откъде да знаем къде е складът? Може би някъде... Къде е складът? Да вървим, внимателно. Господин Виго. Ама какви ги вършите? Какво? Обръщаме към склада, ето. Хайде. Ама тук всички ще се изтровим. Бързо изчезвайте с тия гради. Бързо, извикайте пожарната. Тревога! Всички да напуснат! Може да избухне! Да бягаме, бързо! И не пускайте градата да не се загубим. Тревога! След мен. Това у нас не може да стане. Може да ходите навсякъде и нищо няма да разбиете с една греда. Ваше Величество, бягайте, може да избухне. Късно е! Всички навън! Разбирате ли какво става тук? Не знам, но май фабриката замина. Ето ви е модерната техника. Няма качество. Достатъчна е една града и...
Кои бяха? Тези тримата. Да, тримата. И вие също. Там гори. А този заяви, че би вдигнал фабриката във въздуха. И то само защото не му хареса обяда в заводския стол. Тръгвайте. Ставайте. Къде? Къде? Най-после подвих крак. Ще се належите в затвора. Вървете, де. Чакайте. Какво гърми там? Не може да се сравни с ударите на сърцето ми. Аз ви обожавам, Барбарела. Защо ми го казвате? Иска ли питане? А защо мислите, че в тази жега ви чаках цели 2 часа? За да ми дадете пръстена, нали? Той ще бъде ваш. Утре вечерта ще излезем някъде да хапнем и ще ви го дам. Това ли измислихте сега? Ако искате да знаете, аз пък съм измислила ето това. Хей! Хей! Ехо! Ехо! Кого викате? Има ли някого там? Ваше височество. Ето го. Много си мил. Онзи там. Да го задържа ли? Не, пусни го. И ти благодаря. Сигурно е паднал от лодката. Вижте, мустакът му се отлепва. Аха, господин Фолсек. Най-накрая. Не, пак ли? Взе го! Ето го, вижте. О, извинете. Чудесно, Арабела. Нека ви представя. Това е доктор Кноблохова от градската галерия. Доктор Кноблохова. Добър ден. Утре ще дойдат от галерията за тази статуя. Арабела, ще се погрижиш ли, че аз... Само ще я натоварят и ще я закарат на изложба. На изложба ли? Но защо? Но това е творба на големия майстор Александър Пимпери. Беше съученик на съпруга ми. Получихме тази статуя като сватбен подарък. Пайда! Върни ми ключовете. Веднага! Все нещо заравя. Госпожо Майерова, обади се съпругът ви. От затвора. Но какво прави там? Какво? Арестуване. И тримцата. Кошмар! Първо психиатрията, сега затворът. Не издържам вече. Хрумна ми и нещо. Възмутително, зет в затвора. Ужасно. Моят тъст е в затвора. Как смеете? Тишина! Дръжте се прилично. Чакаме височайше посещение. Ще дойде самият генерал. Всичко трябва да е на 6. Какво има? Дойдоха ли? За сега е само един. Свободно. Искам да говоря с новите 3 затворници, които вдигнали фабрика във въздуха. Слушам, генерале. Заведете генерала и бъдете на разположение. Слушам. За почест! Къде са онези, които взривиха фабриката? Тук. Моля. Генерал, а гласът му мутира. И защо е дошъл заради тези тримата? Къде е затворник Вилибал? Насам, генерале.
Почакайте ме. Такава е моята Арабела. Винаги знае какво да направи. Поръчала съм такси. Трябва да отговаряте на поздрава. Бързо в колата, да не се усъмнят. Ако се разчуе, че съм бил в панделата, няма да разказвам повече приказки. Златното ми момиче, голям късмет е, че си успяла да вземеш пръстена. Добре, че беше водният дух. За малко да удави онзи мошенник. Когато водният дух ми подаде пръстена, не можех да си намеря място от радост. Трябва да накажем Ксения. Вилибалд, чака ви сериозно наказание след всичко, което направихте с джуджетата и червената шапчица. Да не говорим за Малечко-Палечко и горските феи. Най-накрая ми казаха, че сега е моментът да подновим предаванията с приказки за децата. Това е. Разбира се, ако Майер е на линия. Аз мисля, че... Ето, открих много интересни приказки. Дръпни се. Които? Извинете, с режисьора си поръчахме по един бульон. А това е доматена супа. Все пак, ако... Нахалник. Ако си бяхме от дома, щях да ти покажа аз. Ама че обслужване. Странно. Докъде бяхме стигнали? Ако Майер е на линия, до вечера ще се отбия от тях, ще поговоря с него и ще видим. Да, много мило. Момент. Извинете, но това отново е доматена супа. Ние поръчахме бульон. Ама ти какво си се заял с мен? Извинете, не ми говорете на ти. Това е режисьор Новак. На ти! Какво си позволявате? Отведете я! Режисьор е, вижте, всъщност, не можете да видите. Няма да се оставя да ме обиждате. Знаете ли коя съм? Много се извинявам от името на заведението. Ще ви кажа аз коя сте. Вие сте бивша сервиторка. По-тихо. Извинете, тук нещо ще капне. До кога ще миете тази тенджера? Тя не я мие. Тя я гали. Ами да. Да не се преработи. Ох ти, дърта вещице! Само да ми беше под ръка към шика. Какво каза? Стига! Не ме пипай! Моля ви! Щом не умеете да се владеете, ще изнасяте буклука. Свалете престилката. Буклука ли? Никога. Тук аз решавам. Още една дума и ще извикам директора. Това ли е измита тенджера? Отново! И по-жива фръцло. Прави се на голяма работа, ама я мързи да гледа. Да. Какво ще обичате? Ето там е. Кой? Ксения. Аз съм сестра ти. Арабела, от теб ли е пръстенът? Най-накрая. А този кой е? Вилибалд. Твоят съпруг. Хайде, побързай, чакат ни. Поздравете господин директора. Разбира се. Довиждане. Представете ли си? Жена на генерал, а търка тенджери. Ами какво друго да прави? Като няма нищо в празната си глава. Да, не позна собствения си мъж. Да. Ама че съпруг си имам. Лежи си в затвора, а мен остави да търкам чиниите.
Можеше да дойдеш с мен в затвора, но ти най-хладнокръвно ме заряза. Какво? Стига! Исках да ви се скарам за кашата, която забъркахте, а не могат да взема думата. Какви съпрузи сте вие? Не ми трябва такава съпруга. Не ставай смешен. Да не мислиш, че си умирам за теб. Пръстенът. Заповядайте. Какво ще правиш, татко? Няма да ги слушам до вечера. Не, ухото! Ухото, не! Подай ми ги. Да се карат колкото си искат от дома. Нямаме нужда от техните препирни. За малко се събрахте цялото семейство. Все пак ни липсва мама. Така е. Поне с нещо ще се опитам да я заместя. В хладилника има цял шаран, ще го сготвим за вечеря. Почакайте. Вече имаме пръстен. Ще си направим прекрасно угощение. Само, че преди това нека се преоблечем. Признавам, че техните дрехи все пак са по-практични. Добре. Благодаря. И е по-цивилизовано. Това са подносите с ордьоврите. А за десерт... Мамо, ти дойде при нас? Почакай малко. Дай ми бързо пръстена за малко. Много е важно. Побързай. След малко ще ти го върна. Хайде. Ето ви пръстена. Най-накрая. Любопитна съм. Как ще ми се отблагодарите за всичко? Както обещах. Сега и брадата. И да вървим. Вече се чувствам по-добре. Така много се набиваме на очи. Това е друго. Хайде. Глупости. 5 генерали на куп. Честно. Бяха се наблъскали в колата. И какви ги приказваха? Избягах. 5 генерали казваш. Аз 2 на куп. Не съм виждал. Кой е свободен? Ти си наред. Аз? Същите ли са? За щастие не. На къде ще карам? Направо. После ще ви кажа. Вече е време да споделите какво ще правите. Много просто, колежки. Ще ги изненадам. Ще ги оплаша. Графа Марабела. И хоп на трона. Как ще ги оплашите? Ами ей така. Не става. Днес никой няма да се оплаши от това. Щом казвате? А вие какво предлагате? Трябва да влезем там незабелязано. Да речем, като бълхи. Или, например, като боболечки. Тази жена просто изчезна. Дори не каза довиждане. Няма я. Ще пием кафето в хола. После ще раздигаме. Елате. Пай да не се мотай тук.
Тази личност ми се струваше подозрителна, кралю. Да. Сега ми хрумна дали Румбурак не я е пратил за пръстена. Аха. Значи сега той има и пръстен, и на метало. И може да се появи всеки миг. Не се бой, няма да те дадем. Срещу пръстена сме безсилни. Татко, каквото има да става, да става. Господин Майер, отворете, моля. Здравей, Карел! Ти ли си? Заповядай. Благодаря. Какво става? Добър вечер. Прекъсвам ли нещо? Не. Говорихме за теб с режисьор Новак и реших лично. Ще ми кажеш оттатък. Извинете. Извинете. Ела, радвам се да те видя. Боже, толкова се изплаших. Така ли ще се появим пред тях? Имате право. Сега е идеално, докато всички са заедно. И кучето казало: ела с нас в Бремен, можеш да станеш музикант като нас. Тези приказки са по-хубави от онези за Румбурак. Арабела, приготви се. Дойдох за теб. Да влизаме. Но как? Как? През прозореца. Гледахте 11-ти епизод от серийния филм Арабела. Сценаристи Милош Мацоурек и Вацлав Ворличек. В главните роли Яна Нагиова, Владимир Длоухи, Вероника Тиблова, Ирджи Лабус, Владимир Меншик и други. Музика Лубош Фишер. Оператор Емил Сиротек. Филмът е обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2016 година. Преводач Радост Железарова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Ролите озвучиха артистите Цветослава Симеонова, Мина Костова, Елисавета Господинова, Стефан Димитриев, Живко Джуранов, Росен Русев.